Да, благодарим ти, Румене. Очакваме следващата поредица от Пълен абсурд. А сега при нас е адвокат Адриан Боянов, за да си говорим освен за ефекта Магницки и санкциите, които бяха наложени и имат продължение тук под някаква форма в нашата страна, но дали възниква юридически казус заради липса на национално законодателство, което да е продължение на тези санкции по глобалния закон Магницки. Здравейте, добре дошли. Добър ден на вас и на вашите зрители. Има ли такъв казус? Има такъв казус поради липса към настоящия момент на каквато и да е правна рамка, тъй като решението на Министерския съвет е взето без да има каквото и да е правно основание. Към днешна дата няма закон, няма правна рамка, към която това решение и този черен списък, който е обявен, да препраща. Ако нищо обаче не се направи през това време, може тия пари да се преперат, да изчезнат и накрая да не се блокират свързаните лица. Как трябва да се приложи, така че да има справедливост, а не препиране и измъкване на всички, които би следвало да понесат удара? По начина, по който са зададени критериите в решението на Министерския съвет, считам, че не може да бъде направен правилен подбор кои лица действително са били свързани с уличените от щатите господа Пеевски и на Бошков и кои под някаква форма през последните 5 години просто са били участници в някаква тяхна търговска дейност. Ако не бъде направен адекватен подбор и ясни критерии, то ще се изпадне в една абсурдна ситуация като свързани лица или като асоцииране, както се изразява, както е записано в решението на Министерския съвет, като асоциирани лица ще попаднат хора, които категорично не са участвали в търговските сделки на господин Пеевски и господин Бошков. Какво предлагате вие? Защото асоциирани, това нещо идва от щатите. Каква да е дефиницията за асоциираните лица? Докъде да бъдат асоциираните? С какво да бъдат асоциирани? И как е приложено това, например, мисля, че в някои от балтийските държави имаше конкретен случай, ако там е добър, ако там е добро продължението от към местно законодателство. Литва, ако не се лъжа. Това, Латвия е страната. Но това, което предлагам и ми струва разумно е всички тези юридически лица, които под една или друга форма са свързани с господин Пеевски и господин Бошков, да им се направи една, макар и повърхностна проверка. Да им се прегледат счетоводните документи, финансовите отчети, договорите, които имат с конкретни държавни или общински дружества. И ако в резултат на тази проверка се установи нещо нередно, нещо съмнително, тогава едва всички лица, които са свързани с тази фирма, да бъдат поместени в евентуален черен списък. Конкретно какви биха били правилните критерии, по които да се определя кое лице е свързано, асоциирано и кое не? Защото целта на властите в момента е да се изолират тези бизнесмени, за да не се стига до евентуални злоупотреби с обществени средства. Необходима е една задълбочена проверка, кои лица действително са били приближени до господин Пеевски и господин Бошков и те да бъдат разграничени от всички останали, които под една или друга форма са били в някакви търговски отношения. Подставените лица имате ли ги предвид? Тези, които не излизат по документи и по хартия по никакъв начин, обаче всички знаят, че са. Предимно говоря за тях, да. Тъй като... Как се установява това? През данни от службите или кой с кого се е срещал или как? Ако няма документална следа, каква се търси тогава? Данни от службите, проверки от компетентните органи. България... Какво значи това? Ако съм говорил по телефона, как да си го представим, като говорим за справедливи критерии? Винаги когато става въпрос за една сделка чрез поставено лице, винаги се установява след една адекватна и задълбочена проверка, се установява
първо източника, лицето, което, до което в крайна сметка стига... Въпросът е как се доказва това, че има подставено лице и то е лицето Хикс. Това лице Хикс не може ли да обжалва след това? Смисъл да влезе това нещо, да влезе в съда? Това е следващото нещо, което е да, важно. Към днешна дата правна рамка няма. Има такива нагласи, че в бъдещия парламент евентуално ще има законодателна инициатива и на попадането в този черен списък ще бъде по някакъв начин законно регламентирано. Моя апел е, ако бъде направено това, да бъде осигурено право на защита на всички лица, които попаднат вътре. Да им бъде осигурен справедлив процес, чрез който те да могат да докажат, ако имат такова намерение, да могат да докажат, че не са участвали в каквито и да било незаконни и корупционни прояви и по този начин да могат да бъдат изведени от този унизителен и срамен списък. То още няма, излязоха 30 и колко фирми само? 34. До момента. 34. Там виждате ли проблем при публикуването на тези конкретни 34 допълнителни фирми, свързани с първоначално обявените 64? Да. Има ли проблем там? За да обяснявате, че се опасявате, видяхте ли проблем при публикуването и при липса на достатъчно критерии българска правна рамка за тези 34 фирми или не? Към настоящия момент притеснението ми е свързано предимно с последващите действия на служебния кабинет, тъй като в тяхното решение е посочено, че ще продължи разширяването на този български списък с физическите лица, които под една или друга форма последните 5 години са участвали в дружества, ръководени или контролирани от господин Бошков и господин Пеевски. Може да стигне до една абсурдна ситуация, тъй като в този разширения български списък попада и политическа партия Българско лято, попада фондация Тракия на господин Бошков. Всички знаем, че в фондация Тракия участват предимно културни деци, уважавани общественици, като академик Светлин Русев, професор Иван Маразов, Раосвет Радев. Представете се, че по тази логика може да се запорират финансите им, да бъдат блокирани и като физически лица, така ли? Ако се чете буквално решението на Министерския съвет и ако няма адекватен подбор, тези лица лично според мен следва да попаднат абсолютно несправедливо там, в този срамен и унизителен списък. Имате ли опасения, че ще има неприятности за Българската банка за развитие? Икономическият министър се изказа доста предпазливо. За ББР не свети червена лампа за сега, но призна, има страшен риск. Трябва да опазим реално всички клиенти и свестни компании. Като само ще припомня, че ББР е кредитирала с над 100 милиона лева фирма, свързана с лице от санкционния списък. В този смисъл има ли опасения? Какво правим с банките, които са ги финансирали? Към настоящия момент и изложеното в решението на Министерския съвет, да, има притеснение и за Българската банка за развитие. Именно в тази връзка апела ми е да бъде направен, не е късно, да бъде направен един адекватен подбор, едни ясни критерии и в черния списък, както на физически, така и на юридически лица, да попаднат действително приближени на господата Пески. Искате службите да го изготвят? Ами ако субективно там се злоупотреби, ако сложат друг човек, пък скрият някой, ако се разчита на службите, които едва ли са събирали информация за господин Пески и за господин Бошков по начина, по който днес биха събирали? Аз мисля, че информация е събирана, но просто е била в някое тайно чекмедже и... Да се отвори чекмедже. Да. Добре. Благодарим ви много. Благодарим ви. След малко.